Здрави нерви и повече гори в колата бяха необходими на всеки тръгнал на път днес преди обяд по републиканската пътна мрежа на територията на област Враца. Оказа се, въпреки предупреждението на синоптиците за обилни валежи, снегът отново изненада шофьорите на товарни камиони. За щастие, до тежки инциденти с жертви не се стигна. Няма тежки катастрофи. Тежки не. Само леки. Материални щети основно. Закъсалите в снега тирове тук и там бяха обичайна гледка, а шофьорите им се опитваха да излязат от ситуацията, поставяйки вериги. Как обаче се осъществяваше трафика по републиканската пътна мрежа в региона? По посока София движението върви без проблеми. Имахме голяма колона и задръстване от разклона за Вършец на сам посока Бели Звор. Сега колегите са натам, казаха, че е разчистена. Наша проверка установи, че малко след 10 часа на кръговото кръстовище на обходния път на Враца все още не беше почистено добре. Подобна беше ситуацията и по пътя за Оряхово. В същото време на път Е79 се натрупаха километрични опашки от тирове. Трафикът им беше спрян за 3 часа от екипи на областно пътно управление Враца и пътна полиция. Подобни мерки бяха предприети в съседните области, за да може да се осигури нормалната работа на снегопочистващата техника. И най-важно е да се запази живота на и здравето на гражданите. И аз смятам, че едно спиране от 3 часа не би трябвало да е проблем. На територията на област Враца натрупаната снежна покривка беше между 20 и 30 см, като най-сериозно беше положението в района на Оряхово. Имаме проблеми по другите общини. В Оряхово най-вече там е много по-обилен снеголеж от тук. Има паднали дървета много, които блокират техниката. Имахме затруднения, като не мине камиона един час и не може да мине заради паднали дървета. Трябва да идват хора на ръка да ги режат, да ги местят. След като не може да го избута тежък влекач, не може да го избута. Паднали дървета са отстранени тази сутрин и по пътя за Борован. Още с началото на снеговалежа се работи за осигуряването на нормална проходимост на пътищата в региона. Най-важно е да държим проходимост на главните пътища, основните пътища. За малките по трети клас ще има затруднения. Всички машини, които са над 100 машини, са излезли. Те постоянно се прибират, зареждат. Тая нощ никой не е почивал от колегите. От областно пътно управление ни увериха, че е създадена организация за действие и при екстремно ниски температури, каквито се очакват през идните дни. Проблема, ако е минус 10. Да се надяваме, че утре, като стане по-студено, ще спре и снеговалежа. Тогава вече сутра работи някъде до минус 7, минус 8 максимум. От Агенция Пътна инфраструктура препоръчват на шофьорите да тръгват на път само с подходящи гуми, да карат със съобразена скорост и повишено внимание, спазвайки указанията на пътна полиция.